Спрете да купувате постоянно разсад и да харчите излишни пари. Сега ще ви покажа моите растения в оранжерията, които съм засадил някои от колтуци. И сега ще ви покажа как да си направите ново растение от колтук. Ето тези растения са от колтуци. Ще ви покажа директно резултати. Всичките са нацъфтяли. Някои от растенията бяха ударени от сланата, затова решихме да оставим колтуци отдолу. Колтуците израснаха и от тях имаме тези растения. Сами може да прецените дали има нещо по растенията, което не е наред. Те са от колтуци. Свежи, зелени са, имат цветове. Са рязани отдолу. Всички са от колтуци, които ви показвам. Ето. Отрязан е главния, оставен колтук отстрани, защото е изгорен от сланата. Колтука пак е доста стабилен. Стъблата са дебели, има и нови колтуци. Ето сега този колтук ще го вземем и ще ви покажа как да си направите същото такова растение, каквото виждате. Това се засява. Аз съм се направил тук няколко. Ето ви. Задължително е почвата да задържа много влага, Стресирани още. защото колтука обича вода. Може и във вода да се сложат, но аз ги слагам директно в почва, защото работи този метод. Важно е да се отстранят някои от листата, които пропуснахме да ги отстраним. Отстраняват се големите листа и по възможност върховите листа се изрязват отгоре с ножичка, за да може да се стимулира кореновия растеж на домата. И така продължаваме с други растения. Може да видите резултата. Тези растения са от колтуци. Всички са заредени, имат плод и не по един-два плода. Имат по повече. Ето, погледнете. Всичко това е от колтуци. Здрав връх, нови цветове, много китки. Може да видите през колко разстояние са китките и да прецените дали няма добив от колтука. Защото много хора казват, че няма добив. Напротив, колтука пуска много по-голяма коренова система, е по-силна, защото вече е адаптиран и когато порасне, малко забавено порасва, но дава добър добив. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Ще качваме много такива полезни видеа за всички градинари, начинаещи и опитни.